От малка мечтата ми е била и се е сбъднала тази мечта да съм диригент, но не съм си представила, че мога да бъда диригент на академичния хор. Като студентка съм се радвала на всеки концерт, който съм слушала и никога не съм си мислила, че може да дойде момента, в който аз да съм диригент на този хор, но 10-ти вече сезон аз дирижирам хора и съм много щастлива за това. Маестро Ангел Манолов е основател всъщност на хор Родина. Той го основава през 1955 година, като събира най-елитните медици и това е всъщност единствения хор на медиците в България, който той прави. Хора се е състоял от 80 души, медицински лица, доктори, сестри, фармацевти. И той го издига на световно ниво. Хора, които професионално не се занимават с музика, защото това е бил един самодеен хор, съставен от медицински лица. Достига за тези 35 години до едно наистина много високо световно равнище. Хора по времето на маестро Ангел Манолов е бил носител на орден Кирил и Методий, лауреат на множество награди на наши фестивали и в чужбина. Той оставя наистина в лицето на този хор много голяма част от своя дух и от своето майсторство. И аз мога да бъда само горда, че наследих този хор, който всъщност е неговия хор. Интересно усещане, защото искам да ви кажа, че тези хора са много музикални. И удовлетворението, което изпитвам, даже е по-голямо, отколкото да работя с професионалисти. Защото се музицира по различен начин. Повечето от моите хористи не четат ноти, но те имат много добър слух. И въобще много съм щастлива, че работя именно с точно такъв хор. Но този дух в хора е запазен от времето на маестро Ангел Манолов, защото той всъщност създава този хор. Когато казвам Ангел Манолов, това значи един голям българин, един родолюбец, един чудесен музикант, един сърцевед, един приятел. С Ангел Манолов сме имали много хубави години заедно, още от моите много млади години. Заедно сме журирали, пътували, веселили сме се, помагали сме се един на друг. Разбира се, той на мен повече, аз се учих от него. Възхищавах се, ако смея да кажа, от Бачо Ангел. Все пак повече от четвърт век е той по-голям от мен. И бих казал, че без него българското хорово изкуство ще да бъде много, много по-бедно. Той беше първопроходеца, с който направи България проби в международните конкурси. Уелския дракон, Мидълсбро и къде ли не, Европа кантат навсекъде. Академичният хор и Ангел Манолов бяха нашата радост, нашата гордост. Бяхме заедно в Берлин 73-та година на Световния младежки фестивал. Огласили сме берлинските улици, берлинските площади. Но искам да кажа това, че Ангел Манолов за мен е една еманация на българския дух.
на това как може един човек с широко и чисто сърце да твори не за друго, а за полза родо българска. Така че аз съм горд, че съм работил с Ангел Манолов, че съм бил негов близък приятел, колега, учил съм се от него и най-важното, той беше пример за всички нас. Много ни липсва, но така е. Просто някъде там от висините да ни помага на българското хорево изкуство. Ние днес го произведохме за почетен член на Българския хоров съюз. Той беше единодушно одобрен от управителен съвет. Така че това е едно, макар и скромно, но заслужено призвание, почетен член на Българския хоров съюз, маестро Ангел Манолов. Благодаря му от сърце и бих казал нашия девиз, родна песен, нас навек ни свързва. Има едно ядро, което аз заварих от 10-11 човека и все още пеят. И повечето от тях малко